Здравейте, време е за новини. Аз съм Бесте Сабри. Няма жертви до момента след горските пожари на гръцки остров Родос. Това каза за BTV Кольо Нанев, председател на българската общност в района. Хиляди бяха евакуирани от домовете си и от хотели на гръцки остров, след като горски пожари обхванаха големи части от него. Повече от 3500 души са били преместени по суша и море на по-безопасни места. Островът се бори с горски пожари, подклаждани от силни ветрове от вторник на фона на горещата вълна в Европа. 5 хеликоптера и 173 пожарникари се бориха с огъня. Островът е обявен в извънредни нужди. Става евакуация на туристите, които са в тази част, където се разви пожара. Опитват всички тези туристи, те са около, в брой около 15 000, да ги настанят в околните хотели, където няма пожар. В региона, в който се развиват пожарите, работят много български граждани. Истината е, че повечето от тях са с познати и роднини, тъй като живеят дълги години тук на острова. И предполагаме, че повечето са отишли към тях и не са потърсили някаква помощ от нас или от някой друг. Вицепрезидентът Илияна Йотова участва във възпоменателната церемония за 81 годишнината от гибелта на поета Никола Вапцаров. Събитието започва в този час. На място сега е репортерът ни Радослав Чолаков. Здравей, какво предстои на церемонията? Здравейте, очакваме вицепрезидента Йотова да дойде във всеки момент. В началото на церемонията ще бъдат произнесени речи, след което ще има рецитал от стиховете на поета и накрая ще има поклонение в тази сграда, която някога е била гарнизонното стрелбище на София и където на 23 юли 1942 година поетът Никола Вапцаров е разстрелян заедно с още 6 души. Съдът го намира, Софийският военен съд го намира за виновен за подривна дейност, осъжда го на 23 юли и присъдата е изпълнена същия ден в 9 часа в това стрелбище. И така България губи един от най-големите си поети на 32 години с една единствена стихосбирка моторни песни. Тук хората са, виждам повечето тях, са с цвете в ръцете си, готови да се поклонят. Радослав Чолаков за възпоменателната церемония за 81 годишнината от гибелта на Никола Вапцаров. Продължаваме промяната. Демократична България представят проекта си за конституционни промени днес. Това ще се случи в централата на ДСБ. Ще се включат и представители на инициативата Правосъдие за всеки. Интензивен е трафикът на границите с Турция, Гърция, Сърбия и Румъния, съобщават от граничната полиция. На Маказа, който е вторият по натовареност пункт към южната ни съседка, от сутринта има опашки. Около час отнема преминаването на границата. Опашката е над километър, но придвижването става бързо, тъй като има облекчен режим на проверки на граждани от Европейския съюз. Изнервени, отикчавани, но нямаме избор. Решили сме да отидем. Тръгнали сме 5 часа. Еми, вече час. Много е чакането, но няма как. Чакаме да влезем в Шенген и така. Баскетболните национали спечелиха важна победа над Австрия с 83-71 във втория си матч от предквалификациите за Евробаскет 2025. Сред зрителите в арена Ботевград беше и новото попълнение на Сакраменто Кингс Александър Везенков. Така България се върна на победния път след изненадващото поражение от Норвегия преди 4 дни. Тимът на Росен Барчовски излиза временно на първото място в групата с един успех и едно поражение. Следващата събота приемаме викингите в ключов сблъсък. Гигантска панда в Националния зоопарк във Вашингтон отбеляза 25-я си рожден ден с торта и различни лакомства. Тя се наслади на ледени смеси от вода, сок и пресни продукти, включително сладки картофи и грозде. Мей Сян е родена в Китайския център за опазване и изследване на голямата панда в Китай през 1998 година. По-късно тя е преместена в Съединените щати, където ражда 7 малки. 4 от тях са оцелели в зряла възраст. Това бяха важните събития тази сутрин. Следващата емисия е в 12. Останете с тази неделя. Ще бъде ли опасно горещо, ще разберем сега от Боби Лазаров.
Здравейте! Днес времето е предимно слънчево и горещо, а Жилко дължи в 11 области от Северна, Югозападна и Южна България. Там очакваме температурите да са предимно между 35 и 38 градуса, а в нощта срещу понеделник стойностите ще са около и малко над 20 градуса. След обед прогнозата е за краткотрайни превалявания с гръмотевици на места в планинските и източните райони. Максималните температури в страната днес ще са предимно между 33 и 38 градуса. София около 33, 38 в Пловдив и 32 градуса максимална температура във Варна. Утре времето ще се задържи без съществена промяна. Във вторник пак жеги до около 40 градуса в низините, а захлаждане се задава към сряда, когато то ще започне с усилване на вятъра. Тогава предстоят краткотрайни дъждове с гръмотевици плюс риск от градушки. Температурите бързо и значително ще се понижат. В четвъртък ветровито време с променлива облачност, но вероятността за валежи е малка, а към петък предимно слънчево и малко по-топло време. Тази неделя продължава. Останете с BTV. Следва история за лукс и разруха. През седмицата стотици потребители в социалните мрежи споделиха снимки на забравената резиденция на Тодор Живков в Банкя. Но каква е нейната история и как едно от бижутата на соцелита се превръща в поредния запуснат паметник? Разказват Станчо Станчев и операторът Борис Пинтев. Тя отломка от края на 20 век в България. Подхода към кухнята и подхода към прожекционната картина е един и същ. Тя е убежище на социалистическата власт. Стъклото, което умишлено е разрушавано. Една резиденция бижу, която стотици хора откриват сред руините до ден днешен. Годината е 1972, България е народна република, цялата финансова и политическа власт е в ръцете на комунистическата партия. Нейните най-висши членове оформят елита на обществото. През същата 72-а започва работата по балнеосанаториумът в Банкя, един от последните дворци на държавната власт. Той се посещава от малци на влиятелни личности, които се къпят в извънреден за страната лукс. Днес там ни посрещат бурени графити, отломки от една бляскава архитектура. Илян Николов работи по проекта на санаториума, но основен архитект е неговият баща Павел Николов. Той стои зад големи проекти, сред които реконструкция на заседателната зала на Народното събрание и санаториумът в Наречен. Синът му определя обекта в Банкя като един от големите шедьоври на баща си. Инвеститор на този обект беше управление безопасност и охрана на държавна сигурност. Тук се считаше, че клиентите ще бъдат членовете на Политбюро. Това доведе и до факта, че когато той беше готов и когато влезна в експлоатация, практически беше стопирано всякаквото му популяризиране. Санаториумът е построен през 1978 година, а през 80-те се харесва на държавния глава Тодор Живков, който превръща сградата в своя лична резиденция. И всъщност това е общото автомобилно пристигане. Тоест тук Тодор Живков се е паркирал Волгата или правителствения автомобил. Точно така, паркирали се му е тук, излизал е портиера да му отвори вратата и влизаме в централното фойе с тази парадна стълба отпред. И в лявата страна е жилищната част. Тук са тия дневни. Сядат, пият аперитиви, говорят си. Нали, точно като дневно барче от Тора. Това е било идеята. Посрещат ни трудни за разпознаване, но внушителни декоративни елементи. На тази снимка украшенията са чисто нови. В момента, в който в България се установява социализма, в архитектурната професия се издига един лозунг. Този лозунг е бил: новата българска архитектура трябва да бъде национална по форма и социалистическа по съдържание. Казано честно, всичко ми е наред.
края на 70-те, когато е построена резиденцията, обикновеният гражданин на социализма живее в апартаменти като тези, най-често панелни. Храни се в обикновена стая вместо в трапезария с бар и сепарета, а по стените му вместо скулптури висят гоблени. Частни кинозали като тази също не са присъщи за масовия дом тогава. Ето там от това място се е прожектирало. Там е бил прожекционния апарат. Да, прожекционния апарат. Ето това е големия екран, сравнително голям за тази неголяма зала. И където се намираме, са били креслата. Ама те бяха с едни меки фотели. Да, големи кресла. То не е като столче за гледане, кресло. Като кино Москва. Крепостта на политическата върхушка има и собствен басейн. Все пак Банкия район прочут с минералната си вода и логично да се възползват от нея. А тук цялата водна площ, когато е пълен басейна, беше леко повдигната над нивото, на което ходиш, което създаваше много странно и интересно впечатление. Резиденцията разполага също с апартаменти за гости. Тоест това е един редови апартамент в резиденцията? Да, един от шесте. Ето това е, това е дневната, която тук е обзаведена с мека мебел. Тук с един дълъг, имаше един дълъг мебел с телевизор. Целият персонал, който обслужва бившия първи, също обитава сградата по това време. Това е целият тракт на персонал. Вижте сега тук колко разни лекарски кабинети, физиотерапии. Тодор Живков посреща събития като смъртта на дъщеря си Людмила и историческия пленум на 10 ноември именно тук. Явно резиденция Банки е мястото, в което бившият първи се оттегля в момент на криза. И това вече е апартамента, който е обитаван от Живков. Той умишлено, още предварително е проектиран като по-луксозен. Това, което е интересното, е, че точно до входа тук има помещения, и то вижте, немалко помещение за охраната. Тук имаше едно огромно легло. Банята, вижте каква сериозна място за сериозна вана, която вана явно някой някога е задигнал. А в прахта покрай Живковата стая архитект Николов забелязва важен артефакт. Това е едно от първите неща, които ми се е наложило лично аз да проектирам по покана на баща ми. Сега виждам каква е съдбата на моите първи творчески трепети. Ето така изглеждат. Скоро след падането на режима, Тодор Живков е принуден да напусне резиденция Банкя. През 90-те собственик става японската милионерка Масако Оя, която се опитва да го превърне в голф клуб, но умира през 1999 година. От тогава обектът се прехвърля между родните институции, настоящият собственик е областна администрация София. В подобна ситуация всеки един обект много трудно ще намери втория си и следващия си живот. Но по-скоро ме натъжава факта, че и 30 години след голямото преобразование не виждам особена перспектива за решаване на подобен тип проблеми. Чудесен материал на Станчо Станчев и Борис Пинтев. И сега, повод за гордост. Както вече ви разказахме в BTV новините, двама българи попаднаха сред 30-те финалисти в престижна класация за най-изявените млади личности в света на Международната младежка камара. Те са избрани в силна конкуренция сред номинирани от 80 държави. Това са актьорът Алек Алексиев и ученият инженер доктор Веселина Узунова. Доктор Узунова, ми е на гости в студиото. Добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Честита номинация. Благодаря. Виждаме статуетката и грамотата, която сте получили на церемонията по награждаването. Любопитното е, че вие сте била поканена като част от публиката и не сте очаквали. Аз го възприех така. Така. Наистина мислех си, че ще бъда част от публиката и просто ще подкрепя младите и номинираните в една категория наука и технологично развитие. И просто в един момент човек, да, чухте който името си? Да, аз не можех да повярвам. Хората преди мен бяха си подготвили реч.
Аз не знаех какво да кажа в първия момент. Наистина беше изненада. Как се случи това отличие? Някой ви номинира или вие кандидатствате с конкретен проект, за да влезете в тази класация? Бях номинирана от мой колега. По какъв е повода? За общата ви работа, за цялостния ви принос или има конкретен проект, върху който сте работили? Впоследствие прочетох самата номинация и наистина става въпрос за моите изследвания в постдокторантският ми проект, които са отново свързани с рака на гърдата, тъй като и моята дисертация години преди това отново беше посветена в търсене на нови иновативни методи за повлияване на това заболяване. Разкажете ни малко повече за това. Иновативни терапии за лечение на рак на гърдата. Вие се занимавате с тази тясна специалност нанотераностика. Точно така, нанотераностика. Проектът беше мултидисциплинарен. Включваше както инвитро, така и инвиво изследвания. Работих в колаборация с колеги от Гърция, физици, които индуцираха слабо магнитно поле. В началото хората много се притесняват, като чуят, нали, че евентуално ще бъдат облъчвани с поле, но то беше и с изключително ниски параметри, порядъци по-ниски от тези, които биха могли да възникнат от GSM апаратите, които използваме в ежедневието си. Тоест, ние ежедневно така или иначе се облъчваме от телефоните си. Но беше изключително важно в лабораторни условия ние да потвърдим, че стартирайки разработването на подобна терапия, тя ще бъде изключително щадяща организма. Можем ли да се надяваме, че това ще се случи в бъдеще? В бъдеще технологиите се развиват. Аз искрено се надявам, че развитието на тези технологии ще бъде само единствено в полза на обществото. Преди малко си говорихме с вас. Вие в момента работите в частна фирма и в свободното си време се занимавате с наука. Защо избрахте да работите в частна фирма? Означава ли това, че ученият в България не може да се издържа само с парите от наука? През последните години заплатите в науката и така хората, които се занимават с наука, растат. За младите, пред младите хора се създават възможности да останат в науката, да кандидатстват по различни проекти. Но когато приключи постдокторантският ми проект, исках да разбера защо липсва, и то в доста големи сфери, липсва връзката между бизнесът и науката. Все още ли липсва? Как наблюдавате ли това? Все още липсва. Все още липсва. Причините са много. Те са комплексни. Съответно и от двете страни има неща, които трябва да се подобрят. Надявам се, че в бъдеще тази връзка ще се заздрави. Преди ефира ми казахте, че химията е магия. Точно така. Как така? Ами, искрено вярвам, че химията е магия. Всъщност, една книга ме запали и по науката, и в последствие се насочих да уча химия. Това да търсиш решение на даден проблем и в последствие, когато след доста дълго време ти се ровиш, експериментираш и накрая може и съвсем случайно да се получи нещо наистина хубаво. Наистина това е като магия, нещо като сбъднат сън. Това е ваша сбъдната мечта? Абсолютно. Кажете ни върху какъв нов проект работите сега? За какво друго заболяване? Миналата година пуснах един много, много малък проект към Европейска институция и буквално преди месец разбрах, че проектът ще бъде финансиран. Ще изляза от зоната си на комфорт, както се казва, и ще се насоча към едно друго заболяване, а именно глаукомата. То ми е, така може да се каже, и лична мисия. Какво ще представлява тази терапия? Какво точно ще изследвате? Отново ще се насоча към регенеративната медицина, търсене на
щадяща терапия, разбира се. Разбира се, трябва да бъде абсолютно безвредна за човека. В момента е на ниво идея, но се надявам да, така, да стартираме до месец-два с първоначалните изследвания и да видим на къде ще се насочим. Финален въпрос. Има ли сте възможност да заминете за Германия? Получили сте такова предложение, но вие правите избора да останете тук. Точно. Защо? Ами тук се чувствам по-добре, по-сигурна. Хората казват, камъкът си тежи на мястото. Много благодаря за този разговор. И аз благодаря ви. Доктор инженер Веселина Узунова в студиото на тази неделя. Продължаваме след малко. Наближава време за обяд, което означава само едно. Време е да отидем в кухнята на Симона. Днес в кулинарната ни рубрика специален гост е един от новите членове на журито на Мастършеф Явор Сарафов. Ресторантьорът ще ни покаже две зашеметяващи рецепти, а заедно с тях ще ни разкрие много тайни и полезни съвети за това как храната, която приготвяме, да бъде още по-вкусна. Гледайте! Здравейте на всички зрители! Днес с удоволствие искам да ви представя един изключителен кулинар. Той е част от журито на новия сезон на Мастършеф. Представям ви Явор Сарафов. Здравей! Много ми е приятно. Здравей! И на мен е много приятно. Благодаря за поканата. Аз също благодаря за това, че я приехте. Изключително ми е приятно, защото обичам да се уча. И днес ми е интересно какво ще правим. Добре, днес ще направим две рецепти. Едната от които е стек с картофено пюре с сирена и аспержи. И едно предястие, изключително бързо, изключително лесно, но много ефектно, миди сен-жак или скалопини, както още могат да се наръкат, с много фина сурова чушкова салца. Супер! Добре, с кое ще започнем? Започваме с стека, той отнема малко повече време. Започваме с белене на картофите, които ще сварим за пюре. Супер! Добре! Старт! Айде, старт! Аз междувременно ще сложа стека да се пече на тигана. Съвсем леко вкусяваме със сол. Черен пипер не слагаме на този етап, защото ще изгори. Ще го сложим накрая, когато има вече изпечен стек. Каква мазнина му слагаме или все още не слагаме? Интересна истината, можем да сложим малко зехтин, ако се опасяваме, че ще залепне. Друг компонент от ястието са аспержите, които аспержи ще бланшираме в малко вода с масло. Малко лимонов зест добавяме. Разкажи ми малко повече за това как си завършил право и изведнъж ставаш такъв кулинар. Започна преди 10-ти години, бидейки близък приятел и съказарменик с моя партньор, шеф Виктор Ангелов. Започнахме заедно ресторант в София и стъпка по стъпка станах ресторантьор. Аз съм по-добър в... не в готвенето, аз съм по-добър в опитването, в търсенето на нови неща, в преживяванията, докато определено като готвач, то е много висока класа. Неудобно за мен. Така. Два пъти на всяка страна, за да направим една хубава решетка и да достигнем степен на изпичане медиум. Аспержичките търсим да останат съвсем леко хрупкави и да останат зелени. Това е варианта, в който ще им запазим цвета. Не забравяме сол също и в картофите. Имаме 15-20 минути да ги сготвим. Добре. Междувременно с аспержите сме почти готови. Почти готови, точно така. Тази връзка може няколко чепчици от гъбите шимеджи да обърнем през масло в последния тиган, който имаме. Изключително крехки, изключително фини като вкус, фини като текстура, но изглеждат чудесно в чинията. И предполагам, че и доста бързо стават. Една минута буквално. Аспержите ни са готови. В един съд си отделяме вече бланшираните аспержи. Стекът
обръщаме още веднъж. Искаме да направим една хубава решетка от двете му страни. Супер. Отстрани си личи как медиум. Изпичането вече започва. Имаме температура тук. И тук вече при края. Изключително бързо стават. Те от бели ще станат златисти. Малко масълце. За вкус. Малко сол. Всеки от компонентите трябва да се ушкусява своевременно. А гъбките ни са готови. Топ. Обръщаме стекът от втората страна. Ето тази хубава решетка търсим отгоре. Вземем няколко скилитки чесън. И сега ще направим една хубава маслена баня на нашия стек. Тук е удачният момент да сложим и мащерка. Правим една маслена баня на нашия стек. Така. Тук сме готови и можем с щипката да го свалим от огъня и да го оставим да си почива. Май са ни сварени картофите вече. Позна, картофите ни са готови и можем да пристъпим към направата на последния компонент в нашето ястие, а именно картофеното пюре с сирена. Преса за картофи. И това е цетката, през която ще минат картофеното пюре, за да получим една хомогенна, кремообразна и финна текстура. Във връзка с това, че готвим стек, готвим месо, какво ви е мнението за нашумялия скандал напоследък, за тази случка на морето с клиентите, които платили много голяма сметка за три пържоли? Медала има две страни. От това, което четох по медиите, става въпрос не за какви да е пържоли, а за доста висок клас меса, за които ще посъветвам клиентите на подобен тип заведения да гледат цените в менюто и да правят информиран избор. Менюто е като вид договор, нали така? Трябва да четат. Абсолютно, да. Абсолютно. Това е там. Хубаво е млякото, което добавям в картофеното пюре, да е темперирано. Какво значи темперирано? Темперирано означава да е затоплено до температурата на самото картофено пюре. Още една купичка, за да мога да смеся намачканото вече пюре с млякото и да ги запозная с млякото и маслото. Тук не забравяме, че ще има и сирена да се добавят. Също ще сгъсти допълнително, да. Съвършено. Тук сме готови. Искаме сирената. И с тази шпатула сега правиме какво? Фолдваме. Фолдваме. Да. Искаш да опиташ? Да. Фолдване означава да ги смесим, нали така? Точно така. Смесваме с прехлупване, както се меси тесто. Друго. Аз добавям черен пипер в хода на бъркането. Продължаваме. Сега нашето пюре трябва да го сложим в един пош. Смело, да. Точно така. С поша в ръка. Леко навиваме тук, за да може да го управляваме. И си правим една хубава спирала. И нашите аспержи. По-отгоре. Добре. Може да използваме черен пипер, какъвто до сега не използвахме. За стека. Тук използваме балсамова редукция, в която сме комбинирали с телешки бульон. Страхотно. Много красиво. И имаме нещо, което е готово за консумация. Страхотно. Представям ви този лесен и бърз телешки стек с картофено пюре с микс от сирена.
бланширани аспаржи и гъби шимеджи. Използвал съм черен пипер, използвал съм пармиджано и раклет. Използваме зест от лимон за бланширането на аспаржите. Добре, разчистихме нашия плод и сме готови с новите продукти за втората рецепта. Не? Добре, така. Имаме няколко съставки, най-важното от които са миди сенжак. Имаме три цвята чушки, рукола за декорация. За нашата салца ще ни трябва кленов сироп или мед. И накрая ще имаме и малко срирача, за да вкараме леко пикантност и лека лютивина. Изключително бързо стават. Чушките? Трябва да нарежем Ситничко. Чушките. Доста. Секунда, нека ти покажа да, как да го направим. Разбира се. Така, и сега добре. Подравняваме и режем в другата посока. Обръщаме нашите скалопини, които вече имат един приятен загар. Така, имаме нашите чушки нарязани на ситно, към които ще добавим кленовия сироп. Очень хубаво. Нашите милички са практически готови. Ще им сложим една идея масълце, само за да ги довършим. Лютите чушки или не сега? Люта чушка на една режем. Така, портокала е на място. В тази връзка ние сме и готови с нашите миди, които ще сложим на една хартийка, за да чакат сервирането. Значи кориандър, три цвята чушки, люта чушка и кленов сироп. Да, добавяме сол. Може да добавим и малко зехтин. Ето това. Това търсим. Слагаме по една лъжичка от нашата салца. И сега можем да разположим нашите вече изпечени миди. След което отново с лъжичка и с малко срирача можем да добавим този много харесван от мен вкус. Буквално по една точка. Представям ви миди сен-жак върху лека и пикантна чушкова салца, в която използвахме портокалов зест, срирача и кленов сироп. Имаме си две страхотни ястия и благодаря за този урок днес. Много ми беше приятно. Аз благодаря много за времето и за вниманието и за помощта. Не за подценяване. Какво би посъветвал една обикновена домакиня, която сега ни гледа в неделя? Как по-лесно да измисля иновативни рецепти, същевременно да са лесни? Повече любов ли трябва? Повече четене ли трябва? Каква е тайната? Трябва от всичко по-малко, но наистина в кухнята без любов не става. Трябва да се забавлява, правейки готвейки, както навсякъде. Благодаря много. Аз благодаря много. Много успехи пожелавам. Благодарим и на зрителите за гледането. Приятна неделя! Здравейте! Отново следва една много любопитна история. Джокондата, обгърната с мистерии, днес привлича милиони туристи във френския Лувър, докато изследователите търсят отговори на въпросите, оставени от гениалния Леонардо да Винчи. В Италия историкът Силвано Винченти намери един от отговорите. Идентифицира моста и земните пирамиди от пейзажа, вдъхновил Леонардо. С него ни среща Вера Найденова. Още една мистерия на Мона Лиза е разгадана. Изследванията, координирани от историка Силвано Винчети, изглежда не оставят съмнение относно мистерия, която е подхранвала безброй спорове през годините. Дали пейзажите зад дамата на Леонардо са реално съществуващи места?
Съответствията се появиха благодарение на изображенията заснети с дрон, които ни позволиха да открием наличието на скали от лявата и дясната страна на моста Ромито, както и криволичещото течение на Арно, както е изобразено на картината на Мона Лиза. Виртуалната реконструкция на моста, създадена въз основа на ширината на реката, формата и размера на четирите арки, подчертават силна прилика с моста в портрета. Има различни съответствия между етруско-римският мост Ромито, специфичните форми на река Арно в този участък от територията и това, което Леонардо е изобразил в пейзажа отляво на Мона Лиза. Днес от моста е останала само една арка. В документи на благородническата фамилия Медичи, които днес се намират в Държавния архив на Флоренция, се разбира, че в началото на 16 век мостът е бил в експлоатация и е бил много натоварен. Точно в този период, между 1501 и 1503 година, Леонардо се е намирал в Вал д'Арно, първо в услуга на Чезаре Борджия, а след това за военачалника на Флорентинската република. Анализът на изображенията, направени с дрона, ни позволи да погледнем с очите на Леонардо и да идентифицираме и пейзажа, изрисуван в долната лява част на Мона Лиза, а това са земните пирамиди. Това, което виждаме в горната част, планини, езеро, това остава загадка и, разбира се, голямата мистерия на Мона Лиза. Емблематичната усмивка, иронична, остра, студена, този поглед, който те вижда и същевременно е далечен, всичко това е мистерия. Неустоимият чар на мистерията ще продължава да буди възхищение към гения на Леонардо. А сега ще ви пренесем на пътешествие от Конго до София под звуците на румба, поп и денс музика. Йоанна Бончева ще ни срещне с Фани Фаяр, за да ни разкаже за нейния живот и богат артистичен свят. Тяхната среща от A to Jazz Fest гледаме в следващия репортаж. Огнената Фани, така определя себе си певицата с африкански произход Фани Фаяр. Родена съм в Конго и живея в Конго. В момента съм на европейско турне, затова съм тук, заради участието ми в фестивала A to Jazz. След това отпътувам за Франция за две други мои участия. Израства в град Бразавил и още от дете се занимава с музика. Не аз избрах музиката, а музиката ме избра мен. Пея от много малка, но на 14 години започнах да уча пеене. Защото много хора могат да пеят, но да пееш наистина добре, трябва технически вокал. Така влязох в местна група, която пее традиционни песни и използва традиционни инструменти. Групата се научава да свири на инструменти като санза и там-там, а през 2015 година решава да поеме сама по своя път. Две години по-късно става златен медалист на игрите на франкофонията, където участват изпълнители от 86 френско-говорящи държави. Може да се каже, че взех световната купа на музиката. В песните си разказва за своите истории и историите на нейните приятели. В тях звучат както традиционни африкански ритми, така и други стилове. Някои хора ми казват, че намират стила ми за различен от останалите, защото аз добавям към традиционните за Конго ритми нещо по-различно, като поп, рап и румба. Използвам традиционните ударни инструменти като там-там. Фактът, че всъщност не е толкова известно, веднага щом хората го чуят, го оценяват и заобичват. Участието си в фестивала в София приема като още едно предизвикателство. Дойдох тук и се уча като гледам другите. Научавам съвети от професионалисти. Така добавям към моята музика, към това, което правя, към моя артистичен подход. Благодаря, България! Така се разделяме. Аз и целият екип на предаването ви пожелаваме хубава неделя и успешна нова седмица!